Ама не, ама аз трябва да бъда сега е 1 часа, а... Кажи нещичко тук да запишем. Кажи ми сурва весела година. Така че... Хайде пиши. Я кажи колко обичаш тати. Я кажи колко обичаш тати. Тати. Я цункай тати да видя как го цункаш, да го снимам. О, така хубаво. Леле, каква красота. Ей, това е най-красивото. Я го гушни. Гушни го тати. Гушни. Не, само така си гушкаш като котенце. Айде тук сега да снимаме всичките красоти. Айде мама там. Айде, мамо, идвай. Айде да гушни. Идвай при нас. Чакай. Това да не е Силви чантата, няма да пипам чантата на Лена Силви. Айде си. Сега на филмче го правя, после на снимки. Гушни мам. Айде гушни. Гушни бъде. И ти си спи, май. Спинка си. Спинка много. Ела на пианото да снимам. Айде на пианото. Я тати да те занесе на пиано. Силви, Оп, ето, заповядай. спокойно. Ела на пианото да снимаме. Ела Лело на пиано. Не си снимайте за Довиждане, довиждане. Довиждане. Леле, си отива. Леле, че красиво сте направили. Ма най-красивото място. Всичко, Лело, ще наснимам и после на тати ще го дам на филмче и ще си го гледкаш. Ма иди на пианото да те снимам. Ама отвори пианото да свири. Айде. Мама не е свирила. Айде, тати ще посвири. Айде и тебе да те нямам на пиано как свириш. Айде, моля ти се. Айде, направи го. Акомпанемент. Сега ще направя един обзорен и после един музикален, докато се настроиш сега. Виж този, сега го купих. Най-после, толкова много го избирах, най-после ми хареса. Обаче страхотна камина си ти направи. Нали? Ево. Кажи, че е като на американска картичка. Не, че се хвалим, ама си я направи. Повече от бижу. Ама това сега тая година най-после го Страхотно. нацелих точно за... Избрах няколко, обаче все не ми харесват, не ми харесват. Много е красиво. А това ми хареса. Браво, Жени.
снимаш мама. Иди при мама да снимаш. Айде се снимаме, да? Айде, Марко. Айде, снимай мама. Снимай мама. Снимай мама и аз снимам как ти снимаш мама. Какво си реши, това си прави. Е така чудесно. Стой тук под тези красоти. Жени, Моля? тук е много красиво. Така. Нека да се обърна светлината